Приключи специализираното изложение за земеделие Bata Agro. Представяме ви най-интересните фирми и техника. Форумът за иновации, технологии и срещи на бизнеса се проведе от 13 до 17 май включително, като в него участваха 216 фирми, разположени върху 36 000 квадратни метра изложбена площ. Традиционно участници в изложението са официалните вносители на световно известните марки земеделска техника, както и десетки фирми от агросектора, предлагащи напоителни системи, семена, торове и препарати, резервни части, инструменти и други. Освен това, бизнеса си представиха и фирми за консултантски услуги, финансови и банкови институции и автомобилната индустрия. И тази година на изложението се проведоха демонстрации на машини, самоходна и прикачна техника, пръскачки, дронове и прецизни технологии. Земеделските производители успяха да ги подкарат и да видят на живо действието на машините на полето. На официалното откриване на изложението присъстваха министърът на земеделието Георги Тахов, заместник кметът на Стара Загора Радостин Танев, областният управител на Стара Загора Ива Радева, както и представители от държавната и местната администрация. Bata Agro е най-големият форум в България за представяне на земеделска техника, продукти и услуги за земеделието и се организира от Българска асоциация на търговците на агротехника. Изложението се провежда от 2010 година, като през годините то спечели доверието на хилядите земеделски производители с добра организация, разнообразие на представените експонати и лоялни търговци.